Добър ден, дами и господа. Аз съм Сисо и днес ще цъкаме малко Майнкрафт. Дойдох само да ви покажа, този е много як сервер. Нали, има тук фри бронки. Значи той ви пуска САП-ти. Чакай само да дисконектна. Казва се Космикрафт. Така се казва сервера. И аз няма да се логвам, защото ви съм се логнал. И тук има различни неща. Ето гледайте, Kit PvP, Skyblock и вие си разгледайте Skywars. Най-хубаво е OpKit PvP. Плата. Това е хора много яко. Survival, не Survival Game е нищо много по-яко от това. Зомбите и хора се бият. Разбирате ли? Ето сега ще покажа. Реалигни бе. Ето тук ме биш сега. Ето хора срещу зомбита. Значи, примерно, ще закъснели и цъкате зомбита. Ето. Сега аз съм паяк, виждате ма, аз съм паяк. Но никой не ме разбира, че съм паяк. В смисъл не разбират кой съм. Сега паяка, примерно, може да скача високо, може да се катери. Нали, такива неща. Това са хората, които ще ви дадат дискови, вие цъкате и ви дадат айтеми. Сега, примерно, аз ще го убия, ама понеже много ми лаги, няма да го убия, защото много ми лаги. Ето, гледайте колко се нахални даже има някой тук. Аз в момента бягам. Така най-добре. Според се оставя да ме убият. Лицата го ще го нападна, хитрец съм аз. Колко съм секси. Гъс. Примерно дали му сваляте половината, половина сърце му сваляте. Обаче ако го биете постоянно е така бум-бум-бумч. Виж, аз ще го убих. Но понеже много ме лага и като си оправя лага, няма да е толкова лесно да избяга. Ето. Виждате ли? Това беше всичко. Надявам се да ви е харесало. И абонирайте се. Subscribe-айте. Това беше.